темата. Едни 70 холивудски и български знаменитости от света на киното, топ спортисти, политици и певци изглеждат като живи на едно място. И това е популярния музей на восъчните фигури във Варна, който е смятан за един от най-добрите в света. Да, има една историческа личност обаче, чиято фигура никога няма да видите там. А коя е тя, разказват нашият кореспондент в BTV новините в морската ни столица Йордан Фотев. Основан през 2015-та, днес музея на восъчните фигури във Варна разполага с 5 сектора, в които има общо 70 фигури на български и световни личности от сферата на киното, музиката, спорта и политиката. Нека да направя едно сравнение с Мадам Тюсо в Истанбул, а има 31. В Прага има 33, а в Вена само преди няколко месеца бях, бори ги лично, 40 фигури. Първият сектор е най-емоционален за посетителите, обяснява собственикът Цветан Атанасов. Сектора на нашите велики актьори и артисти от миналото. Ето тук виждаме Велко Кънев, който буквално е като жив. Тук леко сме го фанали от филма Да обичаш на инат. Дори с това як е така, нали? Нещо подобно. Аз съм виждал тук какви ли не срещи с нашите актьори, с техни роднини, с техни близки приятели. Специално с Велко, един негов комшия беше дошъл и плачеше пред фигурата и се заговорихме с него. Той каза, всяка вечер пушихме долу пред блока в градинката. Срещам се за преди 2 години, дойде на Георги Георгиев Гец, неговия син, който е музикант, прави филмова музика и много изключително чувствителен човек. Той също се разплака, много се развълнува, написани страхотни думи в книгата за посещение. Благодари ни, че сме го направили, невероятно. Внучето на Георги Георгиев го видя за първи път. Това бяха срещи, наистина, които няма човек къде други да ги види. Много са сърцездрателни. Почти никой няма, който да не е гледал филма С деца на море, примерно Чичо Манчо. Ето го Пърцалев с фотоапарата. Така че това са спомени, които буквално нахлуват, когато влязат хората в нашия музей. Тодор Колев, мистър Опасен чар. Кой не е гледал този филм, Данчо? До него е, може би, за мен е холивудски актьор Кирил Господинов, така наречения баш майстора в няколко серии. Всички фигури в музея са изработени у нас, от български майстори. Направата на една фигура отнема средно между 6 и 8 месеца. В този сектор мога да видите Ал Пачино, буквално като жив. Аз съм виждал тук хора, които му правят така, настръхват, бягат, тичат, наистина. не вярващо, че това може да е ботъчна фигура. Но него Антони Хопкинс, не се препоръчва с него да се вечеря, знаете защо. И също така половината сектор е с спортисти, Антони Джошуа, който е любимец на жените, може би най-много селфита, женската половина се прави тук до Антони Джошуа, разбира се и Кобрата. Сега също е така доста харесван. Говорихме с Кобрат Пулев, той много се е хареса в как сме го направили. Реакцията му беше, малко ми е голяма главата, ама тя ми е голяма главата. Най-новите фигури в музея са на Леонардо Ди Каприо, Шон Конъри и Пабло Ескобар. Питаме хората, когато решиме да правим някой, сега правим примерно в момента Били Айлиш. Аз честно ти казвам, не знаех коя е тя, но децата много искат. Децата питат, има ли Били Айлиш? Еми, ще трябва да разбереш коя е Били Айлиш и да се съобразиме с тях. Така сме почти с всички фигури, включително и с Пабло Ескобар, като нашемяха тези филми с него, много филми, Да обичаш Пабло и така нататък, с Пенелопе Круз и коли не, се наложи да го правим, защото всеки втори питаше за Пабло Ескобар. Питат много и за Хитлер, но от него категорично няма да го правим. Това е съвсем сериозно, наистина. От години ни питат за Хитлер и млади хора. Това за мен е необяснимо, но е факт. Допитване до хората, проведено след началото на войната в Украина, решава и дали в музея да остане фигурата на Владимир Путин, която до тогава стои редом до бившия американски президент Доналд Тръмп. 15 000 човека гласуваха за един ден и казаха твърдо да останем. Така фигурата на Путин остава, но е преместена на друго място, където посетителите нямат пряк достъп до него.